Думите, които изричаме, не са просто изказвания. Те носят трайна честота в етера. Често сме небрежни в речта си, без да осъзнаваме нейното дълбоко въздействие. Въпреки това, нашите последователно изречени думи играят жизнено важна роля в оформянето на нашето състояние на съществуване, служейки като огледало към нашия вътрешен свят. За съжаление, много хора не осъзнават силата, която имат думите им, небрежно казвайки неща, без да обмислят последствията от тях. Ако човек непрекъснато говори за бедност, безпомощност, тези думи проникват в етера, въздействайки на подсъзнанието. Подсъзнанието остава безпристрастно към това, което възприемаме като добро или лошо за себе си, и то вярно извежда всичко, което изразяваме и вярваме, че е истина. Следователно, нашите изречени думи имат огромна сила, оформяйки нашата реалност. Концепцията на Невил Годард за закона на допускането формира основата на този принцип. Без да знаем, думите, които изричаме, разкриват нашите несъзнателни предположения. И точно тези предположения се материализират в ежедневния ни опит. Ако наблюдаваме думите си внимателно, ще станем свидетели колко точно се проявяват в света около нас. Както казва Джозеф Мърфи, каквото посеете в подсъзнанието, това ще пожънете в околната среда. Следователно, ако някой непрекъснато говори за слабост през целия ден, същата тази слабост ще стане видна за него. По същия начин, размишляването върху липсата на любов ще привлече повече от липсата на любов в живота на човека. Нашето подсъзнание работи без преценка. Тази роля принадлежи на нашия съзнателен ум. Подсъзнанието ви се вслушва в думите и емоциите ви. Според Невил Годард, ние проявяваме не това, което искаме, а това, което сме. Затова, вместо да изразявате «не искам повече да бъда нещастен», трябва да насочите думите и мислите си към утвържденията «благословен съм, че съм щастлив и се чувствам прекрасно». По този начин вие декларирате текущото си състояние на щастие, създавайки ясна емоционална основа. Крайна сметка, вашето състояние на съществуване играе важна роля в това, което се проявява в живота ви. Истинските чувства на изобилие са от съществено значение. Когато култивирате благодарност за това, което имате, и възприемате мислене за изобилие, речта ви настъпва незабележима промяна. Оплакванията намаляват и се появява желание за изразяване на още по-голяма благодарност. Затова наблюдавайте думите и емоционалните си връзки през целия ден. Тази практика ви позволява да разпознаете вашите несъзнателни предположения, които неизбежно влияят върху живота ви. Шегуването с негативни аспекти може да има нежелателен ефект върху подсъзнанието. Самоироничният хумор, макар и привидно забавен, може да бъде неблагоприятен, когато се вземат предвид неговите метафизични последици. Всяка дума, която резонира във вас, има значение. И рано или късно намира израз под някаква форма. В светлината на тази метафизична истина, оплакването е пагубна дейност. Като се оплаквате, вие неволно давате енергия на нещата, от които сте недоволни. Допълнително ги втвърдявате във вашата реалност. И избирайте мощен и повдигащ език в общуването си с другите и със себе си. Не казвайте «надявам се, че мога да спечеля», а кажете «вярвам, че спечелих», като разпознаете фината, но съществена разлика между надеждата и дълбоката вяра. По същия начин заменете фрази като «ще дам всичко от себе си» с «вярвам, че ще се справя невероятно». Променяйки думите си, вие вдъхвате живот и позитивност в съществото си, насърчавайки радост и жизненост. Такава е неоспоримата сила на вашата изречена дума. Думите на един човек сами по себе си могат да разкрият много за него.
служейки като физическо отражение на вътрешното му състояние и съобщение както за света, така и за неговия подсъзнателен ум, предоставяйки представа за истинското му аз. Следователно, упражняването на предпазливост в речта ви е решаващо. От съществено значение е да съгласувате вътрешния си разговор с честотата на любовта, тъй като тя постепенно оформя външната ви комуникация. Когато възприемате любящ подход към себе си и вашите желания по време на вашия вътрешен диалог, насърчавайки състрадание и любов към себе си, вие проправяте пътя за вашите думи да се проявят в идеала, който си представяте. С течение на времето, това привеждане в съответствие с любовта дава положителни и възхитителни резултати. Вашите думи имат значение и не остават незабелязани. Наблюдавайте разговорите си с различните хора в живота си. Ще станете свидетели на ясно отражение на техните думи, проявяващи се в техните преживявания. Струва си да се отбележи, че разговорите на тези, които са изправени пред финансови предизвикателства, често се въртят около бедността и ограниченията, докато тези, които се радват на просперитет, се фокусират върху изобилието и благодарността. При признаването на това е от съществено значение да се избягва осъждането на всяко състояние на съществуване, независимо дали в бедност или в изобилие. Хората трябва да усъвършенстват вътрешния си разговор, за да предизвикат положителната промяна в живота си и да възприемат различен начин на говорене в своя вътрешен свят. Трансформациите могат да настъпят бързо, което да доведе до видими промени в външната им реалност. Както е казал Хермес Трисмегист, на човек е даден дарът на словото и ума, които го правят равен на безсмъртните. Тази дълбока истина предполага, че думите ни имат вечна природа. Те остават в ефира за неопределено време. С течение на времето, енергията, генерирана от нашите думи, се натрупва в колективното съзнание, като в крайна сметка влияе върху проявата на събитията в света около нас. Това се простира върху личния ни живот, както и думите, които изразяваме активно, оформят индивидуалните ни преживявания. В този контекст е важно да признаете, че вие, като индивид, поддържате вечно съществуване. Вашите думи са подобни на заклинания на магия, носещи огромна сила и влияние. Според Хермес Трисмегист, разбирането и овладяването на правилното използване на речта и ума може да служи като насочваща сила дори отвъд физическото царство, в отвъдния живот, водещ ни в царството на боговете. Трайната природа на речта и ума остава непроменена, дори когато физическото тяло престане да съществува. Тази дълбока концепция ни напомня за вечното въздействие, което нашите думи имат, оформяйки не само нашата настояща реалност, но и простирайки се далеч отвъд непознати за нас сфери. Бъдете внимателни в речта си, тъй като това ще донесе трайни ползи от избора ви на думи. Нашите думи имат дълбоко въздействие, запечатват се в колективното съзнание и следователно водят до съответните преживявания. Ако говорите негативно за света, вие неволно допринасяте за неговото влошаване. Събудете вечната същност във вас и упражнявайте нейните сили разумно. Прегърнете думите на любовта и ще станете свидетел на присъствието на любовта, изобилна във всеки аспект на съществуването. Изключително важно е да признаем, че този свят отразява нашето вътрешно състояние на съществуване. Във вас се крие потенциалът за небесното царство, който не е ограничен до някое физическо място, а съществува като състояние на съзнанието. Като същества с безсмъртен потенциал, ние притежаваме необикновена способност да материализираме въображението си. Дайте сила на себе си, като повдигнете съзнанието си, като се потопите в дълбоката реалност, която лежи
в латентно състояние. Събудете безсмъртната същност в себе си и по този начин можете да допринесете за превръщането на този свят в царство подобно на небето. Не само за вас, но и за другите. Подхождайте към думите си с непоколебима убеденост. Говорете с нотка на магия, която проявява рая на земята, създавайки реалност, която е в съответствие с най-дълбоките ви желания.